Стихотворение от Мара Белчева. Записано за LibriVox.org. Родих се да живея в бури. Родих се да живея в бури, но ей, живота ясноок, ръка на устните ми тури. Чуй, тихий извор е дълбок. Ми каза той и ме погледна. И в погледа му аз видях, в бистрината му победна, затихнали плач и смях. Край на стихотворението. Този запис е обществено достояние.